Разменени бебета в столична болница. Случаят се разплита няколко месеца след раждането, след като едната майка се усъмнила и направила ДНК-тест. Разкриха схема за продажба на хранителни продукти за деца със срок на годност изтекал преди 5 години. Върху оригиналните данни са слагани нови печати с подправени дати. Луфтханза отказва транспортна услуга, защото счита България за част от Руската федерация. Това става ясно от публикация на посланника ни в САЩ Георги Панайотов във Фейсбук. Володимир Зеленски с първа визита зад граница от началото на войната. Украинският президент пътува към Вашингтон за срещи с американския президент и експерти по националната сигурност. Здравейте, особените новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Тревожен случай в столична болница с размяна на бебета. Прокуратурата вече разследва случая. Той се разплита няколко месеца след раждането, след като едната майка се усъмнила и направила ДНК-тест. Още е подробности от Йоана Миланова, която сега включваме. Добър ден! Според наши източници случаят е от болница Шейново, но директорът на лечебното заведение към този час не вдига телефона си за потвърждение от тяхна страна и за повече информация. По неофициални данни, едната майка се усъмнила, че детето, с което е била изписана от болницата, не е нейно, защото няма ли никаква визуална прилика. Направили ДНК-тест, който установил, че бебето не е нейно. Другата майка обаче, в която се предполага, че е размененото бебе, на този етап отказвала да направи ДНК-тест. Според наши източници, гривните, които са били поставени на майките и на бебетата, били с различни номера още при изписването. От столична община заявиха, че са научили за случай от медийните публикации. Вижте коментара на заместник кмета на столична община Дончо Барбалов. За този случай разбрахме от медиите. Веднага беше с заповед наредена проверка на болницата, на директора, за да установиме всички факти и обстоятелства, които има по този случай. Същевременно ще изпратиме писмо до медицински одит да насрочат тяхна проверка, ако такава до сега не е започнала, като цялата истина трябва да бъде открита. Ако има виновни, те трябва да бъдат безкомпромисно наказани. От районната прокуратура съобщиха, че по случая с разменените бебета е образувано досъдебно производство на 14 декември. В рания след обед ще се проведе брифинг на прокуратурата, където ще бъдат изнесени повече детайли по случая. По разпореждане на здравния министър започва проверка. Йоана Миланова за казуса с разменените бебета. И още един притеснителен казус. В Бургас разкриха схема за продажба на хранителни продукти за деца със срок на годност изтекал преди 5 години. Върху оригиналните данни са слагани нови печати с подправени дати. Сега включваме Давид Сукнаров с още подробности по случая. Здравейте, зад мен са хранителните продукти, които са конфискувани, предимно шоколадови изделия, разпространявани както в Бургас, така има информация, че са стигнали до вътрешността на страната. В общо 5 търговски обекта са открити част от тези продукти. Сигнал за това са подали бдителни граждани, които се усъмнили в срока на годност и са сигнализирали полицията. Последвала е акция в склада на фирмата Дистрибутор, където органите на реда са открили общо 4000 артикула с вече манипулиран срок на годност, като един от най-фрапиращите случаи е от изтекал през 2016 година, а в момента на акцията 16 000 продукти са били в готовност да бъдат с манипулирана дата. На какво още са се натъкнали разследващите, вижте. При пристигането ни установихме, че непосредствено до склада в специално пригодено помещение служители на фирмата извършват заличаване на
срока на годност на артикулите. Съвсем така по първобитен начин, с памук, с ацетон, спирт и разни други химикали, с специален датчик се нанасят новите срокове на годност. Според мен има доста рисковано. Рисковано е да се храни, трябва да се минат лабораторни изпитвания, да се види дали е опасно, но щом има срок на годност и изтекъл, значи е опасно. По случая работи Агенцията по безопасност на храните, които са поставили под забрана реализацията на тези продукти, образувано и досъдебно производство под надзора на Бургаската районна прокуратура. Давид Сугнаров за фрапиращия случай от Бургас. Брифинг на прокуратурата в Перник за откритите вчера тела на трима млади мъже в джип край Трън. Първоначалният оглед на място е показал, че няма следи от насилие. От Перник включваме Майя Димитрова. Здравейте! Загиналите са младежи на 26, на 22 и на 18 години. Те са от град Омуртаг. В автомобила са намерени останките на две кучета. Предполага се, че младежите са търсили трюфери в региона, който е до границата с Сърбия. Били са компания от 7 души, разделили са се предната вечер. Именно втората част от компанията, 4-мата души във втория автомобил, са тръгнали да ги търсят, след като момчетата не са отговорили на позваняванията им, но повече да чуем от прокуратурата. Причината за пожара се установява. Назначена е пожаротехническа експертиза, която ще отговори на въпроса дали се касае за възникнала техническа неизправност някой от инсталациите на автомобила или се касае за умишленото му запалване. Телата са на трима млади мъже, които са от град Омуртаг, пребивавали са в района, за да търсят трюфели. Сигналът е подаден от близък на едно от лицата, за които се предполага, че са се намирали в автомобила, тъй като след като е разговарял в ранните часове на 20-ти с своя близък. Впоследствие не е успял да се свърже с него дълго време. Резултатите от аутопсията се очакват утре. ДНК експертизата ще отнеме малко повече време. Майя Димитрова за разследването на случая край Трън. Напрежение в парламента при обсъждане на промени в Търговския закон на първо четене. Сега включваме Николай Минков с подробностите. Добър ден! Вече третия час продължават дебатите по три промени в закона, в Търговския закон. Първата предвижда съкращаване на сроковете за производство по несъстоятелност на предприемачите, тъй като в момента в България средната продължителност на този процес е 3 години и 5 месеца, спрямо средната продължителност в Европа от година и 7 месеца. Тук основно нямаше дискусии, но не така беше въпроса с втората поправка в Търговския закон, именно създаване на дружество с променлив капитал, предложено от Продължаваме промяната, имащо за цел да стимулира млади, прохождащи, стартиращи компании, особено в IT сектора. Срещу това предложение опонираха основно от ГЕРБ и то не в неговата същина, а в това какъв срок да има между първо и второ четене от законопроекта. Според ГЕРБ трябва да има поне 28 дни, тъй като има много неясноти, свързани с сигурността на капиталите в тези така наречени малки дружества. От Продължаваме промяната опонираха, че това е твърде дълъг срок, поискаха 7 или 10 и дадоха за пример времето, което мнозинството, така нареченото мнозинство на хартиената бюлетина, е дало при поправките в изборния кодекс. Третата промяна в Търговския закон, която предизвика по-дълъг дебат, е предложението на Възраждане. При кражба на лизингов автомобил всички вноски, които е направил собственика на лизинговият автомобил, да му бъдат възстановени. До сега застрахователят възстановяваше тези пари не на собственикът на открадната кола, а на лизинговото дружество. Вижте част от дебата. Внесохме законопроект, който да гарантира на хората, които
си закупуват коли на финансов лизинг, не на оперативен, да правим разлика, който да гарантира интереса им, че те ще могат да получат обратно най-малкото сумата на самоучастие. Първата част от предложението е просто правен нонсенс и няма как да обоснове приемането на такъв тип законодателна инициатива. Не смятате ли, че има елементи на зле прикрит лобизъм по отношение на защитата на правата на лизингодателя? Защото в настоящия момент текстовете в Търговския закон изцяло подкрепят само единствено лизингодателя, което, както знаете, че по принцип не е много прието в правото. Там трябва да се търси баланс между интересите на едната и другата договаряща се страна. Вместо постоянно да се обвиняваме кой е лобист и да търсим някакви странични лични мотиви, да помислим, че може би това, което хората от тук искат да кажат, може да допренесе да направи един законопроект по-добър. Колкото по Търговския закон, повтарям това, което казах. Не смятам, че с него трябва да се прави политика. Там трябва да сме просто 100% юристи. Предстои гласуване на Търговския закон. След това ще бъде гласуван закона за правната помощ. Променим закона за енергетиката. Един от най-важните закони, закона за горивата, където всички ни очакваме да видим дали Народното събрание ще има волята и желанието да постигне резултат с намаляване цените на масовите горива на бензиностанциите. Николай Минков от парламента. Очакваме и резултатите за гласуването за горивата в следващите емисии. Според авиокомпания Луфтханза, България е част от Руската федерация. Това стана ясно от публикация на посланника ни в САЩ Георги Панайотов във Фейсбук. В социалната мрежа посланникът ни разказва, че е решил да изпрати 12-годишния си син в България за празниците. Тъй като детето е малко, той се възползвал от платената услуга за придружител, който да помогне на момчето да се прекачи на летището във Франкфурт на самолета, който ще го отведе у нас. Услугата обаче е била отказана в деня на заминаването на детето. Като причина било посочено, че България била част от Руската федерация. Украинският президент пътува за Вашингтон, за да се срещне с американския президент и да посети Конгреса. Володимир Зеленски написа в Твитър, че е на път към Съединените щати, за да укрепи устойчивостта и отбранителните способности на Украина. Това е първото пътуване на украинския държавен глава в чужбина от началото на войната. Визитата на Зеленски е по покана на Байден. По-късно двамата ще дадат съвместна пресконференция. Президентът на Украина ще има днес срещи с екипа на Байден по националната сигурност. Посещението на украинския лидер съвпада с намерението на американския президент Джо Байден да изпрати на правителството в Киев системи за противоракетна отбрана. Patriot. Очаква се и в Американския конгрес да бъде гласувана спешна помощ за Украина в размер на 45 милиарда долара. Бахмут остава гореща точка на фронта в Украина. Руското настъпление към града продължава. Повече за обстановката там от Биляна Бонева. След 5-месечна битка за Бахмут, така изглежда вече града. Сраженията са ежедневие. Незасегнати от ударите сгради няма. Местните жители отдавна са пренесли живота си под земята, в бункери и мазета. Вече се изморих от този живот. Не спират да стрелят. Убиха съседите ми. На улицата, на която живея, останаха само две неразрушени къщи. Вече се страхувам за живота си. От 80 000 жители сега в Бахмут са останали по-малко от 10 000. Предимно възрастни, болни и самотни хора. Доброволци се опитват да евакуират и тях. Вчера ракета падна до къщата ни. Всички прозорци паднаха. Те отдавна се счупиха, но вече не остана нищо от тях. За Бахмут се води окопна война. Военни експерти сравняват битката за града със сражение от Първата световна война. А воюващите там и украинци, и руснаци наричат случващото се в Бахмут месомелачка. И двете страни не съобщават броя на жертвите в сраженията за града. Когато си лягаме, се молим. Когато ставаме, се молим. Молим се да останем живи. Вече изгубихме представа за времето. Не знаем кой ден е. Събота ли е, неделя ли е, не знаем. Местоположението на Бахмут е стратегическо. Намира се на около 90 км от Донецк. А ако града падне, Русия ще си осигури коридори към две големи селища – Краматорск и Славянск. Украинският президент вчера посети Бахмут, за да се срещне с сражаващите се украинци. Военни експерти не прогнозират скорошна победа за нито една от страните. Най-вероятно ще се следва тактиката – война на изтощението.
Ръководителят на Международната агенция за атомна енергия Рафаел Гроси ще посети Русия утре. В Москва Гроси ще обсъди създаването на зона за сигурност около АЕЦ Запорожие. Съобщението е на РИА Новости. Агенцията цитира руския представител на базираната във Виена международна организация. Според Кремъл, руският президент Владимир Путин не планира да разговаря с Гроси. Няколко пъти централата в Южна Украина беше подложена на обстрел, за което Киев и Москва взаимно се обвиняват. Англия и Уелс са обхванати от протестна вълна. След стачката на медицинските сестри, днес стачкуват шофьорите на линейки, парамедиците и диспетчерите в спешните центрове. От синдикатите изготвиха списък с случаите, които ще бъдат обслужвани. Над 1200 военни са мобилизирани да заместят стачкуващите спешни екипи. Но опасенията за хаос в здравната система са огромни. Стачкуващите настояват за увеличение на заплатите с 19%. Собственикът на Twitter Илон Мъск съобщи, че ще подаде оставка като главен изпълнителен директор, след като намери кой да го замени на поста. Новината идва след края на анкетата сред потребителите на платформата, в която те гласуваха за оттеглянето на милиардера. Според резултатите, 57% от анкетираните или 10 милиона души са подкрепили Мъск да се оттегли. Милиардерът притежава изцяло Twitter от октомври и неведнъж е предизвиквал остри реакции като главен изпълнителен директор. Той уволни половината от персонала, отстрани журналисти, възстанови профилите на крайно десни потребители и се опита да таксува услуги, които преди това бяха безплатни. Новините в развитие следете и на сайта bntnews.bg. Хубав ден!